Богу, живи сме още. Чух вчера едно много добро предложение от вас от трибуната, че трябва да има интеграция, но на базата на това да се спазват законите в държавата. Хората казват, че едно куче скача според тоягата. Ако закона е тоягата и ние трябва да изпълняваме стриктно законите, които сме приели в българската държава, тя трябва да е валидна за всички. Единственото нещо, което ще ни интегрира, да ни направи еднакви, равни и почтени граждани на това общество, е закон. Всички сме длъжни да го спазваме едните и да го спазват другите. Аз за това дадах пример. Не може и политиката, тя е лошо проведена политика е досега. И то от 30 години. Нека да не говорим, че това е нито днеска, нито утре. С пари не става обаче. Не бива с пари. Първо, от този етнос има много талантливи, хубави хора, много читави хора, много талантлив артистичен етнос. Но това не значи, че той е едва ли не богопомазан етнос, така който да е свещена крава. Защото, вижте, аз не случайно казвам, когато те сечат заради изборите гори, незаконно, ние мълчим. Когато ни си плащат тока, ние го опрощаваме. Помните политици, които казват, ви гласувате за нас, ние ще го оправим тук. Там не е ли политическата вина? Политическо не е честно, не се прави така. Значи ние не спазваме закона, той не е еднакъв всичко. Така. Когато тези хора, вчера казах нещо интересно, моята жена е 30 годишен лекар Пирогов. Когато влезе болен човек Пирогов, никога един лекар не пита, евреин ли си, арменец ли си, турчин ли си, българин ли си, циганин ли си. Платил ли си си осигуровките? Това е интегриране на един човек, обществото да го приемаш като твоето общество. И не можеш след това да издеш бой. Никак си, това е нарушение. Не може както от Светелин Кънчев, моя приятел стар, да казва, абе, джипти, това е така дребна риба, така, другите крадат повече. Не. Кражбата за 1 милион и кражбата за 5 лева се казва кражба. И това е престъпление. То трябва закона да го накаже. И тази разлика, ако така правим, значи едното пак отново поощряваме. Пътя не е това. От години наред, още от времето на Живков, се пущаха и ни програми и пари за интеграция. Нека да не го забравяме. Няма лошо и в това. Аз като министър всяка година съм позволял да има спектакли, Банго Василий да правят, да идват, да се почувстват част от екипа. Аз като министър много исках и не можах да ги събера да направя един типа Таганка, един много хубав цигански театър. И не щеше да бе пълно с публика, защото те са много интересни. За Таганка няма билет. Ако се хване един добър режисьор да култивира един сценарий от техния живот, пример. Техните песни по цял свят, циганските са ини прекрасни романси, хубави песни. И един хубав композитор в театъра да ги култивира и да събере най-доброто, както Костурица и Брегович правят. Взимат най-доброто от фолка и правят една великолепна музика. И ако тези шарени, интересни, топли хора, ти ги приобщиш да бъдем, те ще и най-хубави. Те не искат да имат, те искат да танцуват, да играят хоро на кларнет на улица. Кога ще ги дундуркаме, защото... Докато закона позволява това и докато ние си затварим очите пред закона. Защото им гледаме децата. Няма да стане с пари. Аз го казах откровено вчера. Така не е честно. Не е честно моята жена да идва и вика, някой не ще набият никой цигани. Те като циганските барони, вика, те купуват барабар, болни го откарват с леглото на пирога. Осигуровки не плащат, отиват на спешната. Каквото искате, кажете, всичко, което е тояга за едните, а за другите едва ли не мълчани, защото не бих казал морно. Не е честно. Не може за едните, за всички трябва. Ако ще е тояга, казвам пак, че нека като метафора тоягата по ушите на хората да ни бъде бой, разбира се, никой не го казва. Тоягата е закон. Силата на закон. И на мен ми се кара с мощна кола, с 200 км по пътища. Спирам, а катече и така, господине, не може. Закона казва 120. И аз се образявам, иначе ме глобява. А тези проблеми ще бъдат ли използвани от нашите доброжелатели в кавички, защото те гледат, наблюдават процесите в България и виждат, че ние това нещо го задълбочаваме. Ето, примерно в една Испания проблема е решен, там са интегрирани. Проблема е, както никакъв... казвате вие, изкуство. Какво значи думата интегрирана? Думата е интегрирана да приобщени. Да приложиме законите. И те нямат избор да ни се приобщат, ако закона е равен за всички. Което и за мен е това и за тях.
Защото иначе продължаваме да се делиме на касти, на племена, на етноси. Те са български граждани, аз вчера го казах в парламент. Ние всички сме граждани на тази държава. Именно за това всички трябва да се подчиниме на законите точно на тази държава, която е решила това да се закони. Обаче втората част на разговора ви беше също интересна и сравнението, че турците как са се интегрирали при общините. Издаде го като пример, който пример хубаво е да прозвучи и за депутатите, и разбира се, и за циганския етнос, нашите приятели, са граждани, разбира се. Дали се наричат цигани или роми, все едно. Репресирани нищо, по време на възродителния процес. Моята принадлежност за това на Търтев няколко, че аз съм от малцинствата от турски етнос и не се срамувам от това, нямам основание. И така те ми трябва да срамуват от происхода си, но по-скоро дали сме читави граждани. Турците, ето, вижте сега, има едно нещо. Цял живот строителни войски, аз съм бил в строителни войски, ние изграждахме панелния социализъм. Имаше ли жилище? Имаше. Лоши, добри, не коментирам това. Това е било времето, но тези хора работиха читаво, достойно и това. Е, това при Живков имаше работа, сега тия хора просят, крадат сега, момент, и правят криминален контингент. Тези строят тухленния капитализъм. Вижте, всеки строеш, идват хората и ни гледат животни, други тютюн отглеждат. Трудат се, плащат си данъците. Разбира се, кой по-трудно, кой по-добре. Но те живеят честно. Това трябва да бъде български граждан. Не може едни хора да лежат на социално и да казваш при липса на квалифицирана работна ръка, аз съм безработен. Не, няма безработица в България. България няма квалифицирана работна ръка. Аз даже на шегава ще да кажа, аз ще бъда най-щастливия човек, ако видя от ромския происход наши приятели, които да държат скалашници и да пазят граница. Би било много хубава гледка, но страх ме да ни продадат калашници. Добре, последен въпрос, това, което правим. Се разбира се, но пак казвам, оттам нататък вече интегрирането е програма. Закона за равен за всички, няма толерантност в закона. Закона си е бич, защото за това спрей закон. Както така ви казах за пъти и шофьора. И аз се искам с 200 да карам да стигна по-бързо. Спирам, а катаджа, дека не господине. 120, иначе сте глобен. И аз се подчинявам на тези закони, защото такъв е реда. Сега, ако реда го вкараме, няма нужда да правим цигански барони, но от всичките неща до днеска забогатяха единици. И аз не го казвам, за да иронизирам никой. Така единици ги наричат, стигнаха до образование. Цигански барони. Стигнаха до образование. Хора, но ги създадахме. Що? Програми, пари, програми, а те не се интегрират. И какво значи това? Мишивков на времето, аз помнях, в смях беше. Правиха цели квартали апартаменти да ги настанат хората. Лошо няма. Една програма социална. Добре. На втория месец, третия вече паркетите бяха изкорубени да бъдат изгорени. Храната от чешмите затапени, продадени. До грамите продадени с лайлони. Еми не е пътя. Не. Не е добре. Не е добре нито за очите ми като български граждани, който плащам данъци да видя красиви блокове и красиви улици. И за естетиката ми дори не е добре. Не е добре, че те не желаят и ние ги оставяме да не желаят да живеят. Ама живеят ден за ден. Как не е добре, че не мога да наема един такъв човек, примерно, да работи нещо, защото се питам. Добре, какво ще прави той, защо трябва да му дам 500 лева? Като единствената демонстрация е да можем да крадем. Не може това да бъде атестация за живот. Ясно. Последен въпрос. Това, което... Така че извинявайте си, това казвам, защото тя е болна тема. Аз обичам всички хора в държавата. Но българският парламент да не го политизира, защото не е за политизиране. Той е един сериозен проблем. Това беше една гледка с брат ви и се гонат със стояги. Кои срещу кого? Кои са ние, кои са те? И сме ние същи български граждани. Недопустимо е. Да поговорим за това. Вчера пак стана обсъждане и предмет на обсъждане един доклад, свързан с интеграцията, но тази дума май като че ли по-скоро се изпразва от съдържание предвид ситуацията и социалната политика, която провежда държавата. Вижте, по отношение на интеграцията в държавата е направено много, но резултатите очевидно са незадоволителни. И не случайно ние не подкрепихме този доклад, административния мониторингов доклад, който е за 2016 година. Очевидно е, че има още какво да се желае. Очевидно е, че въпреки положените усилия, видими резултати от интеграционния процес на този етап няма. И трудно могат да се видят такива резултати. Според нас разковничето е
в образованието. Защото в тази група български граждани бедността и мизерията се предават от поколение на поколение. Има деца, които не са виждали нито един член от семейството, техни братя и сестри, техни родители, техни дядовци, техни прадядовци да работят. Трудовите навици трудно могат да бъдат така част от поведението и от живота на тези хора. И затова ние смятаме, че интервенцията още от ранна детска възраст е изключително важна, защото ако се научат да бъдат обхванати в образованието, ако тези хора имат навика да посещават детска ясла, детска градина, след това ще имат и потребността да посетят училището, а без образование тези хора ще продължат да бъдат аутсайдери на пазара на труда. И от тази гледна точка, верно е, отчитаме толкова заети и ромски медиатори в образование, в заетост на първичния пазара на труда. Има някакви количествени параметри, които са в положителна насока, но по отношение на основния въпрос, тези хора имат ли потребност от това да работят? Имат ли възможност да работят? Има ли дискриминация или няма? Защото има случаи, в които има образовани, достатъчно интелигентни роми, само заради происхода си, биват елиминирани от пазара на труда, което е притеснително. Но пак повтарям, най-важното нещо е да има интервенции в ранна детска възраст. Например, ако държавата се ангажира да плати таксите за детски градини и ясли, примерно на всички деца, защо не може да си го позволи? Защото таргета някак си дразни обществото като цяло. Никой не иска от парите от данъци на всички да се подпомага само определена група. Затова универсализирането на подпомагането в ранна детска възраст, примерно държавата или общините чрез трансфери от държавния бюджет да подкрепят децата да посещават училище, да посещават детски ясли, детски градини. Ето сега, например, колегите от БСП имат един проект, който е много интересен, да се подпомагат с еднократна помощ децата, които са във втори, трети и четвърти клас, както се подпомагат сега децата първокласници, разбира се, с подоходен критерий, т.е. има таргет. Ако, например, се приеме едно такова предложение, аз в пленарна зала ще предложа нещо по-различно. Какво? Еми държавата задължава чрез закона за училищно предучилищно образование децата на 4-5 години да посещават формите на предучилищно образование, детски градини. И след като ги задължава, нека държавата да бъде така добра да подпомогне тези деца. Защото те са ангажирани в системата на образованието, вместо да подпомагат другите. Нали? За да не отпадат в ранна детска възраст от системата на образованието, трябва да има някаква подкрепа на държавата. Разбира се, те не е единственият инструмент, не е единственият цар за решаване на демографския проблем, защото демографската политика е хоризонтална политика. Не може едно министерство, не може едно ведомство, не може една политика само да реши този проблем. Трябва да има политики във всички сектори, за да може да разчитаме на някакъв успех. А що се отнася до интеграцията, има стъпки в тази посока, но те все още не са достатъчни. Значи сега се получава един параграф 22, понеже заговорихме за образованието, хора от ромски произход, които ходят на училище, фиктивно са записани, обаче пък ходят на работа, защото в училище нямат достатъчно средства, за да се издържат като ученици. Вижте, проблема с образованието и с достъпа до образование е много важен. Това, което казвате вие, е свързано точно с достъпа до образование. Става въпрос за масовото образование. Не случайно децата от ромски происход отпадат в формите на предучилищно образование. Всяка година броя на децата, които отпадат, е доста сериозен, между 6, 8, 10 хиляди, което означава, че трябва държавата да подкрепя тези. Ето, например, възможност за подкрепа сега са така наречените месечни помощи за деца, които посещават училище. Задължително условие за да получават такава подкрепа от държавата е да ходят на училище и то да ходят редовно на училище. А че някои си позволяват... Да, не искат да завършат основно образование и отидат на работа. Да, подпомагане на образованието се получава, но истината е, че трябва да има така
а не само обществена, а и така регионална нагласа, защото ако видят добрите примери, примерно в един регион, че на базата на образование този си е намерил работа, естествено това ще зарази по някакъв начин останалите и те да получат такова образование, защото колкото повече говорим за образование, толкова според мен е по-добре и резултатите ще бъдат по-добри. Какво правим обаче с циганските гета? Как ги вкарваме в политика, предвид, че те са едни цъкащи бомби, може да се използват от наши доброжелатели в кавички? Държавата е тази, която трябва да се погрижи за спазването на закони, за спазването на реда в населените места. През всичките тези години, през последните 27-8 години, има пропуски в това отношение. Ако държавата си е била на място, нямаше да се стигне до тази ситуация. Сега едва ли има политическа партия, която да застъпва тезата, че не трябва да се спазват законите. Законите трябва да бъдат еднакви за всички, законите трябва да бъдат спазвани и там, където има нарушители, те трябва да бъдат санкционирани. Това е. Обаче се върви към една крайност, която прилича на възродителен процес, да се развалят незаконни постройки, да се изселват те хора и да се пращат там, откъдето са дошли. Големият проблем е защо се е стигнало до тази ситуация, когато живеят в незаконни жилища, няма как да бъдат оставени тези незаконни жилища по начина, по който съществуват сега. Но, от друга страна, държавата трябва да има ангажимента да се погрижи за тези хора. Къде да ги настани, трябва да има, ако щете, временни жилища. Но пак опираме до въпроса, ако тези хора работят, ако тези хора са преди това образовани, те ще направят всичко възможно да бъдат интегрирани в обществото в това число, чрез социалната инфраструктура. Това предаването Патерински лайф откриваме в интересна компания господин Янков. Господин Янков, здравейте. Здравейте. Здравейте и на господин Стоилов. Днес темата ни е много така чувствителна, защото тя все още създава напрежение в обществото или поне така си мислят хората. Става въпрос за това, че всъщност ще интегрираме ли циганите или по-скоро ще се опитаме отново да замажем очите за едни изгубени пари по тази интеграция. Проблема с общностите, различните и евентуално напрежение между тях, според мен е заради неизпълнението на задълженията на институциите. Ако институциите работят в пълнота, според законовите си правомощия, то няма да имаме и дори този разговор за етническо напрежение. Преди около 500 години, когато също е имало градове и са живеели различни общности, а тогава образованието е било на много ниско ниво. И все пак, тогава, когато са се спазвали макар и съвсем елементарни и прости закони, но са били прилагани, тогава не е имало разговор за етническо напрежение или за напрежение между отделни общности. Сега е абсурдно да се извежда тезата, че заради образованието има проблем между общности и най-вече се извежда ромската общност. Ако правоохранителните органи, цялата правораздавателна система работи... Бурджев и той идва насам, да го чувам и него. Ако работи правораздавателната система, то няма да има дори и мисъл за престъпване на закона. Тоест ще има пресичане на престъпление. Защото за мен е абсурдно случаи като този в Асеновград да се разглеждат под друг знак, а не като случай с престъпили закона. Но сега МВР има последващи действия, реактивни мерки, а не мерки, които са профилактика, превантивни действия, за да се пресече такава престъпност. Да запознаем господин Бурджев, говорим за напрежението между българи и цигани и въобще как трябва да бъде решен този проблем, закъснява ли интеграцията, работи или не работи, но да отидем първо към господин Стоилов. В крайна сметка, вие сте депутат от Русе, има ли там такива проблеми? Винаги се оглеждаме в съседите. Как румънците решават този проблем с циганите? Да, благодаря. Аз смятам, че независимо дали русенски или който да е регион и където е, независимо от етноса и религията, която изповядат и от коя общност са хората, трябва да има, законът трябва да се прилага еднакво, да има равнопоставеност по тази тема. Също така, вярвам и се надявам, че
органите на реда ще се вършат работа спрямо всички, както казах, че няма да има проблеми. В Румъния там се прилагат доста строго законите спрямо всички, независимо единица или група. Както стана въпрос, всичко трябва да е по реда и на закона. Добре, господин Бурджев, вие в Плевен имате ли такива проблеми? Имаше там една известна ромска махала. Ами вижте, имаме, и аз първо ще почна от положителното, защото имаме много добре интегрирани цигани, които в сферата на селското стопанство, в животновътството, интензивното земеделие, са много отговорни, много доблестни и в много повече случаи превъзхождат другите етнически групи, включително и българите, като отговорност, работоспособност и прочее. За мен е проблем, и така изхождайки от нашия регион, е, че има така наречените гета и места, които властта протектира и осигурява протекция на безстопанствено продаване на рязан тютюн. Имаме едно такова място в Плевен, Буковлък, което е инкубатор на всякакъв вид престъпност, данъчни измами, продажба и разпространение на тютюн без акцизен, всичко друго, джипчисто, сводничество, каквото се сетите, всичко, което може да генерира това, което не е градивно за обществото. Крим и контингент, значи. Тези, да, тези анклави и така общности, които са като гета, те са проблемните. И последните така избори доказаха следното нещо. Може да се провери в ЦИК, 80% от този анклав, въпреки че той не е интегриран, няма реално благоденствие, живеят в мизерия, без уредено сметище, без законни постройки, без да са урегулирани имотите, гласуваха дружно 80% за една политическа партия. Може да се види в ЦИК за коя политическа партия. И на каква база е това? Ако един гражданин е доволен, добре интегриран и приспособен, и чувства грижата на общината, на държавата, да, ще подкрепи тази партия. За мен остава въпроса следния. Щом нищо от това не е на лице, тази общност, излизайки хора от тях и генерирайки престъпност и престъпност и деяния, тормозят община Плевен и жителите на община Плевен и също време пак подкрепят там. За мен остава въпроса защо го правят. Как се казва, бръкнахме с пръз в раната, защото не очаквахме да... Батерински. Точно това, което аз казах в началото. Работата на институциите. Ако институциите работят в пълнота, спазвайки регламента, според който трябва да работят, без политически чадър, няма да стигаме до такъв разговор. Добре, но вижте какво предлага господин Симеонов. Незаконните постройки да бъдат премахнати, тези хора да се върнат по адресна регистрация там, откъдето са дошли, за да не се създават гитано. Това не е ли всъщност един пример на възродителен процес, да гоним хора, които вече имат политически чадър, както казахте и тримата? Говорим за работа на институциите. Първо, незаконните постройки, трябва да се зададе въпроса как местната власт е проспала съществуването на незаконни постройки. Защото вече става въпрос за последващи действия. Крайни призва. Аз ви обръщам внимание, че ние сме с законодателство, което е прието и от Европейската общност още през 2007 година. Тоест проблема не е в законите, проблема е в прилагането и работата на съответните компетентни органи. Каквито и предложения да прави в момента Валери Симеонов, те са реактивни мерки срещу създаден проблем. Кой допусна да има цигански барони, тартори, хора, които да определят политиката на хора, които нямат образование, живеят на помощи от данъкоплатците, не плащат здравни осигуровки и така нататък. Липсата на економика, липсата на работа. И образованието, тук може би. Защото работа и образованието е... Образованието е елемент. И примерът, който ви дадох с миналото, е красноречив. Интегрирането на отделните общности, създаването на толерантно условие за толерантно отношение е свързано с начина, по който живеят. Дали имат работа, дали живеят с битови условия, които са приемливи за 21 век. Нали разбирате, че е абсурдно в момента да говорим в 21 век, български граждани живеят по-зле, отколкото в 20 век. Господин Бурджев, вие между другото подхванахте една тема, свързана с това, че в селското стопанство
циганите добре всъщност получават заетост и получават заплата. Абсолютно. И изхождам и от личен пример. Семейството е едно от нещата, моето семейство, с които се занимава, е животновътство. Искам да ви кажа, че през годините винаги основен проблем ни е бил качествената, отговорна, работна и съвестна ръка. И в лицето на една циганска фамилия, ще го кажа откровено, на няколко братя, ние от няколко години имаме абсолютното спокойствие да отидем за два дни, уикенда да починем и нещо. Буквално на тия цигани можем да разчитаме денонощно. Те имат повече отговорност, грижа и отношение и съвест от много хора от всякакви етноси, които ние сме опитвали съвместно с тях да развиваме и да отглеждаме животните, за които се грижим. В това, което казват вашите колеги, е, че всъщност няма нужда да се делим, когато можем по закон нещата да се случат и да живеем по правилата на живота. Да, точно така е. Както каза и преди малко колегата, важно е да се прилагат законите на време и да се спазват, да се контролира. Контрол е много важна част от цялата работа. А ние сега след времени мерки. Добре, господин Яков, завършваме разговора. Значи по закон нещата могат да се случат и да живеем добре българи, цигани, турци и различни етноси. Няма да водим подобни разговори, ако се спазва регламента и държавното устройство. Без да има политически чадър, без да се търсят политически дивиденти в каквато и да е посока. Ясно. Благодаря ви за този разговор. Господин Бурджев, благодаря и на вас. Господин Стилов, а това е правилното пътенски лайф. Само в кулоарите на парламента могат да се случат разговори за важните и актуални въпроси. Чухте какво казаха тримата народни представители от БСП за България. А вие ни гледате по канал 3, телевизията на народа. Започваме разговор с Борис Вангелов от Обединени патриоти. Господин Вангелов, как коментирате това, което вече излиза като теми след обсъждането на вчерашният доклад за интеграция? Говорим си вече толкова години за интеграция, като че ли май поумръзна малко тази дума, а други мерки май трябва да се предприемат. Разбира се, че омръзна. Омръзна на всички. Омръзна и на тези, които преди са били работещи, а вече са пенсионери. Омръзна и на младите, които сега ще влизат на пазара на труда. Нещата са изключително прости. Какво трябва да се направи? Ние тук не говорим дали става въпрос за роми. Дори да бяха шведи, те трябва да правят следното. Да се образоват. По конституция образованието е задължително до 8 клас. Това първо. Второ, както всички ние останалите граждани, без значение дали сме българи и какви сме, работим и почваме работа, ако не учим в университета още след 18 годишна възраст, а някои от нас работят и след 16 годишна, знаете, че е позволено по нашето законодателство, през лятото особено децата работят. Тук само една скоба ще отворя. Аз като бях примерно под 16 годишна възраст, бях даван при баба ми и дядо ми на село, където през лятото се работеше. И аз работех. Тоест, първо да трябва да учат, без значение дали са роми. Второ, трябва да работят, да започнат работа. Те превръщат раждането на деца в бизнес, от който се издържат, за да не работят. Обаче какво правим с политическите протекции върху определени махали, върху определени гета? Как ги премахва? Политически протекции, не знам точно, ако имате предвид, че партии... Тези хора се използват по време на избори. Да, по време на избори. Ема то тук вече говорим за купуване на гласове. И на някои избори техните махали регистрират 99% избирателна активност. Тук единственото, което мога да кажа е, че да не звучи като клише, но това е. Тук трябва много сериозно органите на прокуратурата и на МВР да преследват подобни прояви. Няма друг път.